след манастирите, които са най-святите места. На второ място са водениците. Те са по-скромни. Нямат икони, нямат цветци, нямат камбанария. Но воденицата е свято място. Тук всичко се оглася денонощно от шума на кречеталото. Дъх на прясно брашно се носи. А лятото жени размахват бухалки и огласят с песен. Мирише на прясно пране. Няма по-хубави жени от перачките, защото Бог навсякъде е разводил мираклии. Лежат мъжете на чувалите и се радват на женски смях. А това ти стига дори да нямаш пари. Воденицата замлъкна след онази вечер, когато я откараха. Нея няма вече. Мъже без пояс увисват във въздуха. А да видиш, брашнян човек, това е Бог. А няго хубав мъж. А куцара едър добруджанец. Носеше чувалите, целия в брашно. Погубиха я. Те я затриха. Нека сега селото да пусти, че какво е то? Безалбена бе хора. Само аз си седя тука и понякога от мъка си запявам онази песен. Години как беше едно време.
Гераки на пръщо не мога да спира. Пълно чедено вкъщи. Аз казвам на някога не може и не може. Ама излага го бе. Казвам, мъж ще му стъпи реда си. Нали другоселец? Да стои тук да гледа обеда. Ама опасен човек е този, каза. Каза. Ама я виж ти коцеля там. Още крак не подби от стринта. Гледаш го, мъкне чувалици и му вика мела при нас. Ева му викам, той не и не. Мъкне има такъв голям меда. Канарана, те работили сте. Как става много хубава жена вкъщи, пък други да гледат. Хубавата ябълка свинете я изяждат нея. Ти защо не я вземе? Толкова зяпа не зяпа по нея. Дадоха на куцара. А куцара слон ли, а? Нечка ли е? Господ ми му дава на сила голяма има в него. Защо не я взе? Защо не я взе? Той сега обена за цикър. Не знам, що остана тебе, дядо. Абе, дядо Васо, той куцаря голям като мечка. Ама Се бои от някого. бой се. Слуша го, слугува му. Ема сега да ви кажа, пък хубава жена има. Куцаре! Тега е големия чувал! Носи воденицата мели на пусто! Масинебирския пие в кръчмата, нали? За него си не тая гайда, дето чувам отдалече. За него я за кой? Като отстъпва реда си, моя ред, бърка, моя ред! Ред има тук хора, ред! Хей! А ти какво са наплесна там, бе, момче? Какво зяпаш там? Там заминаха. Към нея гледаш, а? Нищо не гледам. Хванахта! Ма ще направите ви някоя голяма, хайде ходате! Хайде! Оная пяница Иван Сибирския, той не е дошъл тук да мели брашната, да ти кажа. Той, ама и ти дядо Васо, и ти с него майче. Ама махайте го бе, като пие да си ходи до тях. Да си ходи го се Там да си върви. Как ще? Млади хора обаче, грях нямат. Аз болно чедено вкъщи. Гераки на пръщо не мога да спира. И ти, дядо Васо! И ти я водиш. Дядо Бък ли викаш, и ти по нея тяпаш. Като попреминат годинките, като че ли не сме били и ние млади. Ама и ти, кмете, и ти тук гледаш всичко, ама нищо не виждаш. Нищо не виждаш. Че какво да направя аз като съм кмет, бре? Аз да не съм Господ. На хорските жени не мога да заповядвам. Ще заповядваш Знам кмет аз, че нашата обена хубава, ама... Какво да направим? Наша си, като разваля къщи, наша си. Наша, тя, наша. Стига бе, какво ви крива на вас, обена? Че всички са били зяпнали по нея. Намира, че махна, че била хубава, весела, ама тя виновна ли ви на вас? Виновна ли? Как ще е виновна? Чакайте малко. Знаем си всички, че Албена е една в село. Няма втора като нея. Ама ние мъжете да ни взеем да се заплесваме, защото всички сме виновни. Ще я провалим. Сега бе как се правим? Само да ви кажа, само някой си гледа работата и не се заплесва по Албена. Човек на място е той, ви казвам. Ей! От мен да го знаете, куцара си по още 3 чувала. Ама сега кой е наред, а? Кой е наред? Хайде, уреждайте си, помощи си. Иванчо! Иванчо и наред, ама... Иванчо! Пак са губи той момче. Иванчо! Дядо, виж бе, малко е обърничал да ви кажа. Айде, Иванчо, иди. Време вече да си ми решито тай, че бъркаш Моя невероятно дойде. Да го взема друг. Аз не бързам. Да го взема Бончо, да го взема Гаврил. То моето жито е много. Да го взема друг. Не, Иванчо, че си върви да си ме лежим до сега и направо да не ми завикаш тук. Каза, че ще чакам до утре. До утре, до други ден, колкото аз искам ще чакам. Айде, Кунчо, сипай си, айде, сипай си. Хайде, тръгвай, няма го иска ред. Сипнете ми житото, сипнете ми житото. Момчето много къща. Кмета, кой го пръсне за нещо, кмета? Иванчо, и аз съм сир, ама ти не са заплесвай, момче, заминай си го, който си село. Там ще си ме житото, имате си воденица, всичко си имате. Айде, да си ходи.
Моето жито ще меля, когато аз си преценя. Когато аз си реша. Вие тук ми лежите по чувалите и ми казвате да се оправя моето жито. Айде си, пайде си. Айде. Ще разпалиш селото, Иванчо, ще разпалиш селото. От твоето си село там ще вариш, там ще Заминавай, айди. Да се тръгна направо. Да си ходи. Абе, момчета, какво сте се заплиснали тук? Велик ден иде. Да смелваме брашното и всеки по пътя си. Айде. Заминаваме. Айде, куцаря, да си гледа чувалите. Мен какво ме интересува, куцаря? Барем ще седна и покрай така да се нагледам на оная хубавица, дето всеки ден дохожда тук при... Какво приказваш ти, бе? Тя тая работа не е случайна, ама айде да видим. Няма ли? Ела да кажеш кой, нали, да мили брашкото си. Още реда на Риндоси и тук Иванчо си небески, ма той пак ми ще бе. Ще бе, той момчето ще да мили брашко, бе. Хайде, бе! Твоите, давай чувалите и тръгвай, че няма да те чакам само аз. Речи в моята воденица, ред! Зная аз ти кого чакаш, ама ще иде и ще кажа аз 2-3 думи на куцаря. Причи на куцаря! Какво ще му кажеш, а? Какво ще му кажеш? Можеш да се задавиш с тая хубавица. Жена имаш, а пък като те подхване куцаря и кокъл няма да ти остане. Ти луд ли си, бре? Аз имам една жена. Няколица само нея си гледам. Само нея. Децата само тях си гледам. Хайде, давай чувалите, че няма да те чакам. Хайде, Знае, разпореждаш си ти. И с чужда жена се разпореждаш. Срамиш я и тайно я срамиш. Аз съм ерген, седя си тук, гледам я. А ти срама нямаш, срама. Спрете се, ме мъже. Ма няма да ми срамваш, жената чули. Няма да я посрамваш. Въобще и я да се спирате веднага. Иванчо, отивам до кръчмата, да си се оправи докато се върна. Аз пък да ти кажа, нема да си ида. Аз тебе... Ей, няма да пращаш куцаря нощем по полето. А ти, Албена нощем! Аз си казах, няма да посрамваш. Чули, бе! Албена да си иде, да я изгонят от той село, че като вдигна тоягата, вал от той село, не ни трябва такава. Ягоре! Знаеш ли, елате тук, бе! Какво става, кажи, бе? Ей, сега се връщам аз камон от кръчмата. Тъй я. И като почнали, като гракнали, заради снощната случка, бе! Виж, днеска, някакъв човек, мъж, го изгочил плета на хубавата Албена, бе! Албена да се маха, вал от село, Иванчо ти си бил! Че мъж бил прескочил плета на нашата хубавата Албена. вал от селото, да я изгоним. А вие дърхте магарите, оставили сте си жените и сте тръгнали по неглеяне, бай срам. Стига, бе! Няма ти ли тука, бе? Иванчо, ти си бил да ти кажа. Дошай, ти ги правиш, те още ти Албена. Чакай, бе, и да съм прескачал. Тебе какво те интересува? Тя се гледа и гаврилица. Ама друг прескача портите нощем. Няма... Куцаре, няма! Ще ти кажа нещо, ела! Чакай. Ще кажа това. Куцаре! Ей, приятно мелене. Куцаре, сега кажи. Де си ли чувалите на Синебирски, а? Неговото жито ще мелиш още сега. Той какво ти каза, а? Какво ти надума оня, куцаре, кажи ми. Няма да ида! Да ида аз на къра! Ами приколете ти казвам, отдавна съм ти го казал да идеш на къра. Да ида аз на къра! А пък ти няма да ида аз! Ти, дето ти слугувам толкова години, на къра не отивам вече! Лъжиш ли ти някой, лъжиш ми?
Иванчо ми каза всичко. Той знае. Вярно ли е, бе, някой? Вярно ли е? Аз съм ти чурбаджия, ще идеш на къра днес и нощес. А ме интересува. Отиваш и приходете. Ама няколе, то вярно ли е? Вярно ли е, бре? С моята Албена. Всичко ми каза той. Вярно ли е, бре? Куцаре, спри се! Каза аз ти, бе! Спри се, куцаре! Ще ида! Ама ще те науча аз тебе, ще те науча! Ще те убия, бре! Ще те убия, аз ама как да го сторя, бре, как? Дето хляба съм ти ял толкова години аз. Ама ти от сега нататък аз тебе. Той Иванчо всичко ми каза, всичко! Аз чужда жена не смея да погледна. Гледам си само няколица. Твоята като е хубава, цялото село ще я взема, нали? Какво ме гледате, а? И вие сте ме зяпнали, работа имате! Майко, стана тя каквато стана. Куцаре, заключи я тая жена, бе. Заключи я. У кръчмата ще ида. Подписи ще събера. Най-добрите мъже зарад нея ще се изпобият, бе. Заключи я, бе, куцаре. Кмете, къде е черна, бе? Чакай, че чувалите да стоварват. Тука съм. Кмете, ама и ти седиш и нищо не виждаш. Най-добрите мъже се изпобият зарад нея, бе. Грях е това, бе, кмете, срещу велите. Грях е, бе. Как ми да е срам? Тия ще се избият. Майко. Албена пристига, гледай. Ама те и жените пристигат. Къде са тръгнали с тези фигени срещу великите, бе, кмете? Грях е това, бе, кмете. Дай да ги видим тук пристигат. Срама нямат. Грача на уби зарад тях, грача на уби голеша на яде. Ма гледай ги. Срама нямат. Ама, видели са Албена, че иди и идват да ни пазят ушки. Само размерици. Болно чедо имам вкъщи. И не мога да спирам вътрешно. Куцаре! Нося ти храна да хранеш. Куцаре го няма. Ама вие какво сте се събрали всички тук? Аз идвам при куцара. Куцаре, спри да работиш. Обедне, излез. Казал го няма го куцарева. Приколете другите.
ще дойде. Я! Какво сме застанали ние тук, бре? Я! Айде всички по къщите си. Айде! Няма ли затваряй кръчмата, пък ще достигнем житото. Имете! Ти ще затваряш кръчмата, аз воденицата затварям. Айде! Тръгвайте! Айде! Да. Албено, чакай! Искам да ти кажа нещо. Ама, че какво ще ми казваш? Бързо. Отивам при куцаря. Чакай, ти там какво носиш, на кого? Ма как на кого? На мъжа ми, на куцара. Ма Боже, остави ме, бе. Какви са мъжете? Там един ме беше спрял, тук други. Че какво съм аз да ме спират мъжете по пътя? Албено, тогава и аз ще дойда с тебе. Хайде да вървим. Албено, ела да седнем и тук. Хайде, искаш ли да седнем? Ама не искам. Ами ако някой ни види... Албено, хайде, ела седи. Нека ни види. 3 дни съм тук и една дума не мога да ти кажа. Идваш, влизаш, излизаш, а даже не ме и поглеждаш. Албено, защо? Ма как защо? Аз мъж си имам. Ти какъв си ми? Албено, ма това мъж ли е? Ма той е беден и глупав. Албено, аз съм по-хубав от него, по-хубав съм. Албено, ела сме в моето село. Къща ще ти препиша голяма, хубава, само за теб ще бъде. А пък градини, ниви, лузя, колко много имам, всичко ще ти дам. Хайде, стягай едно друго багажче и да те водя в моето село. Нищо няма да работиш там. Ами куцара? Него какво? Ами, куцаря ще го вземем да пасе конете, ще... Ама това било много хубаво, Иванчо. Ние да вземем да дойдем, а? Ти на полето, куцара, при конете, аз в къщи. Леле, Иванчо, ама какъв късмет имам да не работя. И къщата си имам. Гледай нашата къща, тя най-малка в селото. Ама ще взема да дойдем тогава. Добре. Албено, добре. Албено седи. Ти само къща ли? Албено, много пари, Албено, много пари ще ти дам. А пък колко кокошки имам, колко яйца, а пък крави колко имам. Албено, ти ако искаш в мляко се къпи. А пък като ти ушие едни дрежки, направо като гражданка ще си. Ще ми привличат ли, Албено, какво говориш, то на твоята хубост всичко. А пък като дойде съботата, качваш се в кабриолета и направо в града. Аз и ти в града? Ами куцар? Албено, стига с тоя куцар. Хайде, стягай едно друго багажче и да те водя в новата къща. Чужда къща. Албено, твое ще е всичко, ще ти дам всичко. На такава хубост, такава къща. Казах ти, няма да дойда. Не искам. Ще дойдеш. Казах ти, ще дойдеш. Ти съмъри си. Казах ти, няма да дойда. Сега ще ида при куцара и ще му кажа аз на него. Ще те смачка и така. Той е по-як от тебе. Добре. Всичко ще разправям какво знае и пак ще го кажа. Да ти кажа на куцаря всичко казах и пак ще му го кажа. Албено, толкова си хубава, не заслужаваш мъж като него. Не мога, Албено, не. И какви са мъжете? Албено! Отиде ли си оня? Отиде си. Ще направи нещо лошо. Каза му на куцар. Лошо ми му бе казал. Хубаво, моя Албено. Сами сме сега, кажи ми. Не си ми отговорила на онзи въпрос. Защо? Тогава преди 5 години. Защо? Ама на кой въпрос няма ли? Ти всичко знаеш. Преди 5 години защо отказа да се ожени за мен? Бяхме си дали дума от тогава аз. Не мога да живея, ако не те видя. Няма ли? Ние се знаехме с теб. Жена имам. Деца. Избъката ми не минава, всички те задирват. Взе куцера тупче и ти да идваш. Те те виждат
расте много хубава. Ще я затирят. Ще стане за срам пред селото. Куцаря я иска. Много я иска. Дадоха ме. Дадоха ме, няголе. Дадоха ме на куцара. И никой не ме попита какво искам аз. Но да ти кажа, с куцара ми е добре. Той ме обича. И е добър, и е работен. И много ме обича. Така, по-своему. Но пак много. Но няма ме. Ти си друго. Друго си. Обичате и другите те обичат, Албено, мъж ли е теб обича? Но тяхната любов не е като моята, тя ще ти погуби честта, разбери го. Ама, че какво? Нека да ме харесва. Че даже да ме обича. Аз съм си, аз някъде. Аз съм си. Ами, само моля те да не види някой, че все аз съм виновна в това село. Ще сложа края, Албено. Твоята хубост ги подуди. Ама няколе, да ти кажа, куцара и селото и да знаеш данък сутрин, правя, що прави. И гледам да дойда тук, да те видя. Да ти кажа, с нощи като прескочи, ми стана по-леко, като дойде. Питай ме, дали те обичам? Дали те обичам? Не, Албено, аз дали те обичам. И да, ти си на магия, дето краде съня, дето ти спира дъха, дето боли, дето е Орисия. Албено, ти си Орисия, дето такава не съм виждал. И аз под венчило минах. Жена имам у дома. Да, пере готви. Но нищо тук не трепва. Но с тебе, Албено, е друго. Не си като нея. Да, за работа, да. Но любов няма. Няма ли това нашето е грях? Грях я разбери. Ще видиш, Албено. Аз план имам. Ще видиш как ще си живеем. Само двамата. Е там или е там. Само двамата без никой. Аз план имам, Албено. Няколе, ами жена ти, ами децата, ами куцара. Жената. Няколе, да избягаме. Или аз да избягам. Чему ли се, Албено? Отде е този страх? Казах ти, ще си намерим местенци само двамата в онзи край или в онзи. Жената я остави, децата също. Ще измислим нещо. Аз план имам. Ти сега си един, не че те пътя, но иди се, Албено. Иди си. Твоята хубост, Албено, ще ми изгори. Не си като другите. Понякога си мисля, че ще можем да бъдем щастливи. Но няколе, ти си остана една неосъществена мечта. Нещо много чисто и свято. Албено, ела тука! Никъде няма да ходиш. Няма да излизаш навън, да не си излязла, чули?
Да не си пристъпила прага. Ох, стягаме нещо тук. Лежи си, болен си. Липов чай съм ти сварила. Нищо да дохождаш, само няма да излизаш навън. Аз него и двамата. Не се притеснявай, тя Савка е при мене. Лягай си. Албено много е болен. На кого така се кани, на кого? Савка ли? Ох, добре тогава. Ох, стягаме тук много. Албено! Гости искаш ли? Ей, нас за кераница и габрица. Куцара носи. Благодаря. Ама плакала ли си, че куцара да не е умрял? Ох, каква си, Албено! Ма като си толкова хубава, защо си толкова глупава? Че кой не се е разправил? Ще му мине. Албено, няма шум, ако си плакала, че какво ти прави мъжа? Какво прави? Лежи. Болена, зато ли си кровна ти вкъщи? Гледам, не излизаш, не ходиш на воденицата. Лежи, нищо не ще. Ни чай, ни хляб, нищо. Ами да лежи. Бука, мъжете като се разболеят, хем ги боли глава, хем стават, че глупави. Я чакай да отида да го видя. Така ще го нахокам яко. Куцаря, какъв беше той? Доведе хубавото момиче, че го зачерни. Невеста Капка. Ама я вижте каква мъжкарана е кметицата. Хубава работа, Албено. От що ще ти е мъчно? Къща имаш, мъж работен, като канарая. Ма такова ти било описано. Ти, Албенке, как си? Ама нова роба ли имаш? Тя е стара. Те като нова ти стои. Ама теб да ти кажа, всичко ти прилича. Моя Гаврил вика, я виж, Албена, каквото облече и старо да е все и ходи. А ти... Ма куцаря бил болен. Да ви кажа, разболята е Албена. Ах, Албенке, добре си се спряла ти вкъщи. Да си погледнеш малко мъжа, че то все на воденицата. Аз забравих да му взема нищо, аз пак ще намина, пак. Ма зарано довезе, ма защо се бързала така главата? Ох, гумата ме боли. Ама че грозно ти стои. Я да я махнеш тая кърпа. Я виж, Албена, мъжа и ще мре, а тя как е наконтена. Абе я, вие кажете, децата на червите ли? Нищо му няма, ще му мине. Пухчи, сумчи, ама не си ядоса, Албено. Ще ти повекне хубостта. Ама да ти кажа, гори му на гърдите и го задушава. Болен е, ама от какво ли? За такава болест сяра няма. Аз му говоря, а той гледа като мечка. Такъв мъж за тебе ли, Албенки? Селото ни голямо, мъже е много. Албен, да беше дела си на близки, почи е при. Ама елате. Кажи. Ама трябва да питаме Албенка, как са били, как са Ти ние да се разкрасим. Какво Белю слага, че все е хубаво. Абе аз да ми кажа, тя Албена не се белосва. Белиото е от Бога, Гаврилице. Кога Бог иска, говедарката по-хубава и от царицата става. Да. Албено, тук ли си? Донеси конците, ще вържа навсякъде. Никой няма да влиза, ако дойде да се припъне, че да го чуя. При мене ще стоиш. И попърка човека тая. Казах ви, че не е чиста работата. Нещо е разбрал мъже. Да разбере, че да изчупи главата. Да разбере, че да я върже така да. На нашите мъже по-напред трябва да изчупим главата. Че аз не съм ли хубава? Сега имам врата да му вържа. Мога дом да завъртя. А пък ако знаете какви козунаци са ме спекли. Знаем. Ама моя Гаврил хич не ги забелязва. Няма
плачкат. Ама и дай погледнете къщата, погледнете. Ух, хич ни я бива. И се весело, се си пее, брей. Ама пък като запее, на мене най-много ми харесва. Такава си Албенка, веселячка. Хубаво. Да, знаете. Чакай. Ма да не взема куцара да умре. Ама мъже и болен бе хора, каква пък да идва да прави, за това ли сме дошли? Ма какво яде? Какво пие? Все по-хубаво да става. Ама да не мисля, че хората умират за нея. Аз казвам, че омраза. Ама няма. Да почакаме. Па ще видим. Кой кум, кой сват, всички приказват. Ако моя Мари се мъкне, уж да види куцаря, така ще го... Хрушне! Ами елата да им кажа, елате! С нощи някой прескочил до варата. Моя мисля... Най-млад. Ама не. Не е той. Той само се приказва. Той мене си дачи. Вижте, личи болен мъж има. Ама пак докарана. Албенке! Ама Албенке, къде се скри? Ами на гости сме ти дошли. Все се каня да те питам, с какво си миеш косата, че тъй гъста и лъскава. Ма като те гледам очите ми... очите ми... Да ми ги крой. Тя баба ми Ох, Албенке, няма работа в твоята къща. Ма чух, че куцаря бил много болен. И отвънка хората приказват. Да ви кажа... Чакай да чуя, чакай! И на Гунчо детето много болно. Знае. Албенке, ти какво се пременила така? Велик да не чак утре. За куцаря се пременувам всеки ден, че тъй като е болен, да му мине. Заради куцаря. Знаеш ли? Ама и ние сме се променили. Че той е болен, тебе ли ще гледа? И като е болен, пак ме гледа. Ще видим за кого се стъкнала. Ама чакай Някакво. По очите й се познава. Се грея. Ама я виж не Албенка, какво огледало има. Голямо. Я да го видя. Я да го видя. Че и аз имам същото вкъщи. Ами че аз обичам така да се гледам в огледалото и да си пея. И като съм ядосана, се гледам в огледалото, в кладенеца в реката и си запявам, че да ми мине. Пък и на куцара пея, че и на книгата му мине. Божке, да си тръгваме, че... Албено, кога няма куцаря, вратата ти отворена за други мъже. Я вие да си вървите. Знам ви защо сте тук. Айде време вече. Здраве! Здравей. Ох, чакай, аз... Забравяй. Чао! Ох, Албенке, слушай сега да ти кажа. Да ти кажа, куцаря не е болен като другите. Нещо го мъчи. Да ти кажа, нещо е научил от твоите закачки. Колко пъти ти думам да спреш да пееш и да се смееш. И стига си ходила на тая пуста воденица, че там... Я ми кажи сега на мен, Албенке. Оная вечер, онова пусто магаре си не бирска ли доходи тук, че да те срами пред цяло село. Бог да го побие, да те срами. Зато е болен куцаря, зато е. Ама ти да му дадеш едни билки. Ама я стане, я не. Неговата цел е ти да се поозаптисаш. Ама стига! Стига сте ме винили! Стига! Сега съм виновна. Ама да ти кажа, куцара, да оздраве
чувка, че нещо трепти, че това е обич, любов. И никой не ме попита. Не ме попитаха какво искам аз. Албена какво иска. Ама, нека да оздравее куцара. И тогава ще се махна. Тогава ще избирам аз. Аз ще избирам. Не мама, не другите, не. Аз ще избирам. И какво съм им направил в селото и на другите? Стъпете! Що думаш, Албенки? Я се ще запалиш къщата. Слушай сега. Те са те увисали улесниците. Лоша ли си? Не съм. Не си. Убивала ли си? Не си. Мразя те, Албенки, защото си хубава. А когато Бог да те е хубаво, дава и напаст. Ох, Албенки. Някога и моята щерка беше хубава. И намериха кусур. И взе, че си отиде. И какво остана от нея? Само песента. Пее ти, Албенки. И песента е цяла. Ама, че и за мене песен ще запеят. Моята песен. Албено! Няколе, какво правиш тук? Как влезе? Защо дойде? Що прави куцаря? Много ли е волен воденицата спря без него? Че да е болен е. Ама е лудява. Казва, че знае какво прави. Че се знае. Селебирския му е казал лоши думи, че няколе, че... Не го слушай него. Главата му гори. От температурата е приказва глупости, Албено. Казва ми, че иска да те убива. Вика ми, знам го аз някога какво прави. Краде брашна от воденицата, крие го, че си идва вкъщи, вика. Каза да се махаме от тук. Какво? Само това няма да го бъде, Албено. Той какво си въобразява той, а? Какво си въобразява? Ако не те затрие тебе тая мечка и те заведе при Сенебирския, мене ще погуби, нали? Албено, само ти ми стопли душата. От малък все работа. Баща ми беше пияница, а мама все плачеше. Албено, ти ми стопли душата, не с красота, не с обич, такава както не съм виждала от друга. Тогава, като ми отказа, аз вече съм друг. Не мога да живея, ако не те видя. Не ме спирай, Албено. Не че ако някой не види, пък и куцара, ако се събуди. Само аз ти пазих честта, Албено. Ама вече край. И жито не съм крал. Какво си въобразила тая мечка, а? Отивам. Не, стой, спри, не го прави. Да ме клевети. И при Сенебирския той тебе няма да го бъде, Албено. Какво си въобразява? Кажи ми. Това трън стои на петата ми. Трябва да го извадя. Не, какво ще правиш? Не дей, моля те, къде мен си? Совата ли спи, Албено? Трябва да измъкна то трън от петата си сега. Не,